да остави. Да. И аз се ява пред хората, които са ми гласували доверие, с ясно изпълнени обещания. 5 са основните приоритети на управлението на ГЕРБ. Възстановяване и гарантиране на справедливостта в българското общество. Друг приоритет е превръщане на България в основен фактор на стабилност в региона и света, уважаван член на Европейския съюз. ГЕРБ ще се бори за благоденствие и просперитет за българските граждани и българската икономика. От партията на Бойко Борисов се обявяват и за подобряване на социалната сигурност, създаване на благоприятна и здравословна среда на живот. Петия приоритет е развитие на човешки капитал на нацията за по-високо национално самочувствие. Добри, вие казвате, винаги ми се пада така, че да идвам да работя в криза. Само, че след 3 години, когато тези проекти трябва да са готови, правителството трябва да оцелее до тогава, за да ги има тези проекти. Да го има, за да има решени тези проекти. Затова трябва сериозен кабинет и сериозна подкрепа. А кой ще го събори? Ако някой ще ми прави ингилъци, трикове и такива номера в парламента, нека си ги прави, нови избори и аз им гарантирам, че ще им повторя същия резултат. Връщам се към... Нов морал в политиката означава да изпълняваш това, което си обещал.